Ако може още малко място да направим. Целта на настоящия съвет бе да търсим съгласие около принципи и решения за ефективна борба с корупцията. Участниците се обединиха около констатацията, че резултатите от борбата с корупцията по високите етажи на властта са ниски поради несъвършенство в законодателството, в институционалната рамка и поради липсата на обособена структура с ясни правомощия и капацитет за ефективна борба с корупцията. Постигнато бе съгласие за основните насоки в работата на държавните институции за ефективно противодействие на корупцията сред лицата, заемащи или заемали висши публични длъжности, които да гарантират първо, прилагане на комплексен подход, който, наред с превенцията, да се фокусира и върху разкриването, разследването и реализирането на наказателна отговорност. Второ, нормативна база, която да обхваща всички аспекти на превенцията, противодействието и борбата с корупцията. Трето, ефективни институции и механизми, както за превенция и пресичане на корупционни практики, така и за своевременно разкриване и разследване на корупционни престъпления. И четвърто, независимост на органите за превенция и противодействие на корупцията от проверяваните и разследваните лица. Членовете на Консултативния съвет за национална сигурност се обединиха около следните предложения към изпълнителната и законодателната власт. Първо, да приемат промени в наказателния кодекс относно корупционните престъпления, за да бъдат обхванати адекватно проявните форми на корупция не само в публичния, но и в частния сектор. Второ, Народното събрание да разгледа и приема закон за противодействие на корупцията. И трето, новият закон да регламентира всеобхватни мерки, включващи превенцията, отнемането на незаконно придобито имущество и своевременното разкриване и разследване на престъпления, свързани с корупционни прояви на лица, заемащи или заемали висши публични длъжности. Съветът не успя да постигне съгласие относно ролята и функциите на бъдещия антикорупционен орган, както и относно принципите за назначаване на неговото ръководство и контрол на действията на този орган. Предложих още две точки към така вече обединените предложения, които съдържаха моето виждане за всеобхватни ефективни мерки за противодействие на корупцията. Съответно, в дебатите и в гласуванията те не бяха приети. Искам още веднъж да подчертая своето виждане, че наистина е необходим независим разследващ орган, който да подпомага и да разкрива, пресича и разследва корупционни схеми, да работи за реализирането на наказателна отговорност. Защото дълбоко в себе си не вярвам, че корупцията може да бъде преборена само с имуществени декларации. И борбата с нея да се задоволява с мерки за превенция. Разбира се, те са важни. Но тук говорим за всеобхватност. И са необходими и много други неща. Сега въпросът, естествено, е в ръцете на българският парламент, на нашите народни представители. И предстои да видим доколко техните решения ще отчетат и резултатите от днешното заседание и високите обществени очаквания за резултати в тази дейност. Искам да обърна внимание и на още един факт, касаещ работата на Консултативният съвет за национална сигурност, защото този от 30 май наистина е добър пример за прецедент. На него имаше смислен дебат,
по въпросите за националната сигурност, беше постигнат наистина един много добър консенсус по редица конкретни мерки. Но те и досега не са претворени в политики и в решения. И в уважаващите себе си държави, политиците са тези, които изискват от военните да имат способности, за да отстояват суверенитета, а не обратното. И затова наистина, уважавайки този консултативен съвет и запазвайки неговата роля и място в обществения дебат, следващи такива съвети на тема национална сигурност ще има, когато видим реални стъпки в изпълнените решения на предишния. Надявам се, решенията на този съвет, приети с консенсус, да бъдат отчетени. Преди седмица имах повод да кажа, че корупцията ощетява и унижава пряко или косвено всеки български гражданин. Тя уврежда облика на България, покварява моралния климат, обезсърчава хората, отказва инвеститорите и минира бъдещето на държавата. Хиляди българи работят зад граница, далеч от семействата си, прогонени и демотивирани тъкмо от корупцията у нас. Затова борбата с нея изисква незабавни, решителни, всеобхватни и ефективни мерки. Силно се надявам, че българският парламент ще подходи към противодействието на корупцията, осъзнавайки мащаба на проблема и надмогвайки конюнктурните лични и партийни интереси в името на България. Благодаря ви.